Китайската иглика е един от класическите примери за модификация. При ниски температури тя цъфти с червени цветове. При тези условия се задейства гена, отговорен за синтеза на червения пигмент, наречен антоциан. При високи температури над 30 градуса същото това растение цъфти с бели цветове. Високата температура блокира ензимите, които произвеждат пигмента, и цвета остава бял. Ако преместим растение с вече разцъфнали червени цветове на топло, тези конкретни цветове няма да побелеят, но новите пъпки, които се развиват при висока температура, ще се разтворят като бели. Каква е ползата за растението? При промяната на цвета има пряка връзка с оцеляването. Червеният цвят абсорбира повече слънчева светлина и топлина. Това е изключително полезно през хладните пролетни дни, за да може цвета да се затопли и да функционира нормално. Белият цвят отразява голяма част от слънчевите лъчи. Когато е прекалено горещо, белите цветове запазват репродуктивните органи на растението от прегряване и съответно от изсъхване. А знаеш ли какъв е примера с хималайския заек, отново относно модификационна изменчивост? Какво става с него при по-ниски температури и при температури над 30 градуса?